Съни, какво правиш? Чистиш? Бре. Това сега разчистя. Защото аз не знам друга майка ми да чистя, защото тя се извара. Тъй не. Да, мамо, майко. Майко. Бре. Бре. Ето, виж как пилича. Как блести? Браво. Има там, намери си маничко място там. Къде? Ей там. Я дай да видя аз. Той нещо. Ето. Готово. Браво. Бре. Кога чилия? Айде, стига, че стана вирвата. Стига, мама. Много работа направи днес ти. Майко. Бре. Айде, стига.